има по-малко опасност от грипни заболявания. От течението. Да. Сега, темата за тежестта на ученическите чанти е сериозна и между другото, ние, когато говорихме с нашите зрители и тази сутрин по телефона, част от тях се интересуваха от това и поставяха този въпрос. Аз не случайно съм донесъл чантата на моя син, който е третокласник. И даже сега ще направим този експеримент, за да ви покажа за какво става въпрос. Първо ще покажа на нашите зрители, че не съм я напълнил с Чакай само да я дигна първо. Аз ще я премеря. Трети клас. Така, това са учебници и тетрадки. Нали, се вижда, мисля, няма гири вътре или някакви други неща. Така че си е както трябва. Сега да видя само къде съм прибрал устройството, с което също ще ви изненадам сигурно. Ето го. Такова не сте виждал сигурно от едно време. Да, може би... Към 6-7 кг. Сигурно само учените от БАН имат още 6-7 кг ли? Сега ще видим. Това, което вдигнах сега. 7,5, почти 8. Не знам дали се вижда. Така, по-бързичко трябва да го покажем, защото и моята ръчичка ще отиде. Добре. Така че, това е за 9 годишно дете в случая. Да. 8 кг. Някъде прочетох, че има формула, според която в Европейския съюз 10-15% от тежестта на детето. Нещо такова. Не знам, вие ще ми кажете дали е така. Това е голяма драма. И в сферата на шегата, разбира се, това обяснява защо България години наред беше голям шампион по вдигане на тежести в борбата в силовите спортове. Не се дължи само на Иван Абаджиев и на тези чанти, които децата ежедневно носят. Това е драма и тя ще се реши по няколко начина. Първото, това, което ние сме направили като правителство, но то засяга сегашните първокласници, въвеждането на целодневната форма на организация на учебния процес, която при тази организация, която е предвидена, те вече няма да мъкнат със себе си всичките тези учебници. Първи клас е в този режим. Сега тази година беше заявено и в парламента следващите второкласници. Така поетапно искаме да го въведем до 4-ти клас. А парите, които извоювахме от Брюксел, европейски пари, пък е до 8-ми клас за средищните училища. Значи това е едното решение, тъй като те ще си имат място и занималния и няма да ги носят. Другото е, че наистина тези учебници те отговарят на един стандарт, за да могат по-дълго време да се ползват. И затова са такива и между другото това се обсъжда сега в Министерството много, много активно и ще настъпи промяна в олекотяването. Значи ще бъдат от една страна олекотени учебници, но от друга страна децата наистина вече им създаваме условия. За съжаление винаги някой е засегнат. Ето вашия син е 3-ти клас, тази форма върви от първи нататък, но създаваме условия да не се мъкнат тези чанти, защото наистина дори за мен е тежка. Това да се носи, това ще доведе до изкривяване. Тежко е факт. Плюс това да не говорим, че понякога трябва да носи допълнителни неща. Ние в момента се обсъжда единия вариант не се обсъжда. Той е решен, той е финансово осигурен. Ние въведохме тази форма на целодневна организация и тя пълзящо ще върви първо до 4-ти, после ще ги обхванем и за следващите групи. Но важното е, че и този стандарт за учебниците, знаете ли, що е направен? Защото държавата финансира учебници, за да бъдат по-дълготрайни. Обаче те са дълготрайни. То зависи всъщност от начина на употреба и от децата как ги пазят. Разходите по здравето на хората винаги са много по-големи. И особено това аз, което видях, когато влязах, очевидно е, че там натоварването пада и то в сферата на кръста, така че не бива да си задавам въпроси какво става след години вече там. Добре, за да приключим това, само да ви попитам, понеже обещах на една наша зрителка, предвиждате ли срещи с родители, защото това, което тя предложи тук по време на нашите телефони включвания, беше да обявите един отворен ден и да се направи една среща с родители на такъв свободен принцип. Това е много хубаво предложение и ще го въведа. Иначе ние работим с родителските асоциации. Сега, когато в момента всички знаят, обсъжда се в заключителен стадий новия закон за училищното образование, който обхваща предучилищното и цялото училищно образование. И не само родителите участват. За пръв път нашия екип покани ученици, тези, които са всъщност в кипежа на учебния процес. Защото за родителите е важно да могат наистина да това, което предлагате е много хубаво, да, и ще го въведем и то
от другата седмица ще бъде качен на сайта. Дано нашата зрителка да е доволна. Защото наистина родителските асоциации все пак са организирани групи, така ще дадем възможност родителите всеки да си каже болките. Да си кажат. Болките са много, тъй като чанти, грипни ваканции, естествено някъде е лоша материалната база и то зависи от общини.